продължаваме с следващия етап от монтажа на алотермо. Както забелязвате и в предните видеа как изглеждаха стените. Да, това е вече след завършен вид. Тук долу сме оставили чакащото алотермо, след което ще ви покажем последващия монтаж преди ламината. Тук го заснимем на фото. Ролката е подготвена до ъгъла. Сега ще я вакуумираме с пицу. Както обясних в предните видеа, нищо особено. Не тук. Да. Добре. Добре. Така ще бъде завършено тук и във всички краища, навсякъде в цялата стая. В следващото видео ще покажем монтажа на фазер листите и самия ламинат. Благодаря.